Здравейте на всички, здравейте, аз съм Ицо и днес ще реагираме на сайтове. Част 7 би трябвало да сме. Както виждате на вашите екрани, нека да се удариме Ctrl-Shift-R, да ресетнем сървъра и виждаме сайта на Adamant. Това е фирмата на Криско. Не знам как да ви я обясна по по-такъв начин. Нека видим, те са си направили една простичка страничка, аз естествено го видях преди това. Имам две забележки, даже май нямам забележки тук. На първо време, като влеземе, виждаме две много яки снимки, които се въртат, една на Криско и една на Тита. Като на втората имаше ли мор? Има, разбира се. Като цъкнем мор, отиваме на нашите артисти. Adamant, артисти, продуциране на музика и видео, водеща развлекателна компания в България. Добре. Нашите артисти. Техните артисти са, разбира се, Криско, изпълнител и продуцент номер 1 в България. А Слави Трифонов? А Слави къде го изпусна? Не се научиха тия. Тита, най-успешната млада изпълнителка, напълно възможно. И на Гаярдо, най-горещата млада топ изпълнителка. Боро Първи, някак без него. Знаете лично, един много голям фен съм. И Димчо. Дим. Много яка анимация тук виждаме на всеки от изпълнителите. Простичко. Единствено, което ми е странно, най-вероятно са оставили това тук място, ако ще дойдат повече изпълнители. Или като дойдат повече изпълнители, но докато дойдат повече изпълнители ще е по-добре. Ако това просто се вземе и отиде в центъра, тогава според мен нещата ще станат много по-логични. Или просто да застанат, те са 5 изпълнителя, 3 отгоре, 2 отдолу. За да могат да се подредят малко по-нали, така визуално, да е естетически по-хубаво. Много ги разбирам. Нашите музика и видео. Видеосъдържание е така. Тук със сигурност ще да е много по-интересно, ако... Това е песента, която няма да пусна заради копирайта. Но... много готино е измислено. Ще бъде готино, ако се наблегне малко по-така газарско, малко по-газарски да е поставен текста и да има повече снимки и съдържание, защото съм сигурен, че имат от behind the scenes доста кадри, които могат да покажат. Все пак става въпрос за техните музикални видеа и музика, нали. Така, през 2017 произведохме най-успешния български веб сериал, следва име в VBOX и диги платформата. Това също ще е хубаво да се добави като снимки, като снимков материал, така да е по-дълго. Нашите инфлуенсъри. Adamant помага брандове, ангажирано внимание, публикатите цялата страна и да активират честовежите на поп-инфлуенсъри като нашите артисти. Отново можем... това просто мога да гледаме снимката. Това за снимката, с и без него съм сигурен, че се тая. Но анимацията, която се появява е готина, можеха да обърнат много повече внимание тук и за резултатите, които прилагат, макар че е ясно, че щом говорим за Тита и за Криско, имат много стабилни резултати, които са постигнали на техните рекламодатели. Нашата история. Тук е изключително скучно. В смисъл, поне за мен е много скучно да лепнеш някакъв несъобразно дълъг текст и една снимка. Нека го направим да го разбиеме на... Според мен ще е много по-логично да се разбие на параграфи и към всеки параграф да има снимчица или някакво видео или дори гифче. Това много ще подпомогне за така усещането на сайта им. И контакти, букинги, видео и инфлуенс. Опа, това вече е много лошо, много гадно, но нищо, поправимо е. Даже доста лесно е поправимо. Ето така ще направим цак. Инфлуенсър. Ето, поправимо е, но трябва те да си го поправят, защото не е много, някакси много несериозно е такава голяма фирма като тях да има такива допуснати грешки. Естествено, случва се на абсолютно всички по всяко време. Аз лично съм бъркал телефонни номера за България и съм писал македонски. Иди злодидис, както се вика. Но да, тези тъта преди телефоните също са излишни. Според мен дори те ще пречат, когато се отваря на това. Можат много по-добър футер от това да измислят. И какво друго? И може би шрифта. Но като цяло, чисто като дизайн сайта може адски много да се пипне, а иначе като функционалност не смятам, че има какво да се пипне. Една проста лендинг страничка, всичко работи, просто имат
това дори не е правописна, техническа грешка. Забравили са го или може би пък да е търсен ефект, никой не знае. И други неща, които бих променил е, освен структурата, постоянното повтаряне на нашата. Аз повтарям думите, защото имам беден речник. Когато става въпрос за компания на рапър, не би трябвало да става въпрос за беден речник. Кажеш, пък кой съм аз да ги коментирам нещата? Какъв съм аз да ги казвам тия неща? Никой. Но това ми е, коментара ми е 6 от 10, като с радост бих, да я знам, като с най-голяма радост бих се включил в оправянето на това нещо и даже ако вие, които гледате този клип, ви е интересно да видите как аз бих поправил сайт, който не ми е изкефил, или ако вие имате сайт и искате да го редизайнете, направо ми напишете на този имейл, който ще ви скочи, пратете си идеята и кажете, това е моят бизнес, трябва да направи го на видео, оправям ви сайта е така. Без пари, бате, прави сметка, бати схемата, бати вратката, бате. Направо. Разбира се, това няма да е възможно, ако не съществуваха моите партньори, които съм си аз и още двама идиота. Бранче БГ. Без тех няма да стане тая вратка. Както и да е, следващия сайт, на който ще реагираме, е сайтът на група Скандал. Като цяло, аз вече съм го разглеждал, пазарувал съм си дрехи оттам. Като функционалност нямам никакви забележки. Всичко си работи както трябва да работи, като цяло каквото трябва повече, всичко си е на мястото. Но, понеже ми беше написано от Авери, затова го отваряме, да ги поздравиме, че всичко работи много хубаво. Минусите какви са му? Много тромаво зареждане на сайта. Ами, добре. Първо зарежда тромаво. Бавен е, много го мисли. И като цяло, ако изключим това, че е бавен и изключим това, че е доста скучен, в смисъл, сигурен съм, че ела под Грей кастинг за таланти. Ето сега тук ще да е много по-добре да се направи един готин банер да се сложи, ще да е много по-добре тук да се сложат банерите, защото нека си кажем истината, това би трябвало да е някакъв WordPress сайт, нека проверим. Написах админ на български. Админ. Да, това е сайт на WordPress. Ако вие искате да изградим едно брутално яко комюнити в YouTube, където да се събираме всички хора, които се занимават с дигитални услуги, отидете в линк в описанието в Discord сервера ми и там може да си говорим постоянно. Било то voice chat, било то на писане, който не го мързи. И просто си изкарваме яко. Благодаря много, че сте с мен. Ако сте с мен, чао! Той съответно има своите доста тегави лимитации и хората не могат толкова свободни към това да се доста разчупат и раздвижат, да направят интересен дизайн и интересна визия. Също така в фултъра можеше да има повече информация на него и като цяло да е много по-готин. Отделно сигурен съм Скандал имат лого, тази ръка, можеше тя да седи тук. Тя седи горе, ето тук, тя седи. Което сега забелязвам на Adamant също ще е много яко да се добави ето тук горе техното лого. Да, Скандал са го добавили, просто го няма тук. И количката, всичко си бачка, пак казвам, поръчал съм си дрехи, дрехите са много качествени. Но можеше като дизайн да се пипне и да стане много по-готин. Готин сайт, просто е малко бавен и може да се пипне на визия, но деца вика, казахте ми, казах какво ти имам да кажа, сайтът е готин. Третия сайт е на наш клиент, всъщност човек, с който тепърва ще работим. Това е сайта му, който е бил до момента. Последно сайта е правен 2008 година, третия сайт. Това е сайт, тези хора се свързаха с нас, искаха да им помогнем да им направим тарикатски сайта. Показвам им, имайте на предвид, слагаме го това в огромните скоби, че това е сайт правен, че този конкретно сайт е правен 2008 година, т.е. за 2008 това е много добре направено. За наши дни не. Затова се обръща към нас да им помогнем. Виждате, на първо време, че сайта не е респонсив, не е. Но ето сега трябва да на 150 като го сложа е окей. Няма да коментирам дали е респонсив за телефон. Мисля, че на всички е ясно, че не е. Докато другите сайтове, имайте на предвид, че когато става въпрос за готови теми като в WordPress, в повечето случаи, както виждате, всичко е 6 в сайта на Скандал. Предполагам, че и в сайта на Adamant, макар че той е писан с код. Да видим имаме ли... Нямаме забележки никакви, да. Всичко... това на Adamant снимката излиза малко, ама... Айде, ще го прежалиме, това със сигурност. Но да,
Техният сайт изобщо не е респонсив. Могат да се добавят още стотици хиляди неща. Цените, вижте по какъв начин са написани. В смисъл, много гадно. Начина, по който са езиците изписани тук, няма лого, банера е някакъв странен, UI е като цяло, като дизайн и функционалност, много неща имат да се пипнат. Предполагам е писан с код. Да, начало на TechOBG. Какво? Да, най-вероятно хората, които са го писали, вече са правили подобен сайт за друг, нали, съответно хотел. Копирали са, пейснали са сайта, сменили са банерите, направили са някакви снимки, сменили са банерите и това е namelihotel.com. Бът, какво се случва, бе? Добре, нека ги зарежем тези неща. Каква ми е оценката за сайта? 2 от 10. Защо казвам 2 от 10? Първо, текстовете са написани много добре. В смисъл, кечи са. Текстовете спечелиха като цяло повечето от нещата. Много от нещата не функционират, тези неща на практика не работят. WhatsApp, да, само WhatsApp работи, добре. Отвори ми се Viber ли, бе, брат? Оценката ми за този сайт е 2 от 10, изобщо не ми харесва, но няма никакво значение с какво. Но, отново слагам, този сайт е правим 2008. За 2008 8 от 10, за сегашно време 2 от 10. Затова се радвам, че тези хора се свързаха с нас и ние сега ще им помогнем и ще преобразуваме техния вебсайт и ще стане хубав и красив. Да, това бяха трите сайта, на които реагирам в този епизод. Това бях аз, това беше... кой епизод се води? 7-ми епизод на реагирам на сайтове. Надявам се да ви е харесало, ако е така, там там неща, където трябва да правите. И те така. Живи и здрави и всичко най-най. Не бях много изчерпателен, ми се струва. Май да съм бил, да не съм бил. Все тая. И това трябва да го слова по средата на клипа някъде. Вие искате да изградим едно бруталния комьюнити, където се събирам всички хора, които се занимават дигитални услуги. Влияйте в инфосайта, Discord сервера ми и там му си говорим постоянно. Било то voice chat, било то на писане, който ме мързи. И просто си караме яко. Благодаря много, че сте с мен. Ако сте с мен,